Пътя на всеки един от нас е уникален. Оценявайте високо това, което имате в живота си, защото това, което всеки един от нас, които живеем сега тук, в този свят, е безкрайно много. Нека да го виждаме, да го оценяваме, да му се радваме, защото то не е даденост. И ако не му се радваме, просто не се знае в какъв момент то просто ще изтече от живота ни. Нека да им се радваме на тези неща сега, докато ги имаме в живота си, а не когато сме ги загубили. Ето сега в това студено време да се насладим на парното, на топлата вода, на хубавите удобни дрежки, вместо да мислим за това как нищо не съм постигнал, за нищо не ставам и ето редовните сравнения и недоволство от себе си. Изпирането на вниманието обикновено на негативните неща в живота ни. Негативното чувство на манипура чакра, срама от това, че не сме това, което бихме искали да бъдем, а все още не сме. Това измамния перфекционизъм, че трябва винаги да надскачаш себе си или трябва другите да се променят, за да се чувстваш ти комфортно в живота ти. Тогава, когато чакрата се балансира, имаме възможност да приемем себе си на мястото, на което сме и да инициираме действените стъпки, които да доведат до промяна на живота ни и изместване на живота ни в посоката, в която искаме той да се придвижва. Не да стигнем там, където искаме, а да инициираме стъпките, за да задвижим живота си в посоката, в която искаме живота ни да върви.